Според уредника на музея, доктора на филологическите науки Радка Пенчева, това не е нормално, но ясно е, че хората се страхуват да посещават експозиции на закрито, въпреки мерките за безопасност, които се предприемат – дистанция, маски, дезинфектанти. Какво ще бъде до края на годината, а и след това? Предполагам, че няма да имаме много, защото епидемията, виждате колко е навсякъде, нали, разпространена, и докато не отмине тя, няма да има посетители. Знаете, че и учениците, децата са спрени да ходят на училище. В нормална година посетителите са наброявали 2500-3000 души, предимно организирани групи. Ученици, студенти, а сега преобладават единичните, предимно в четвъртък, когато входът е безплатен. Въпреки слабия приток на туристи, музейните работници имат доста работа. Ние сме започнали дигитализация на фонда. С колегата, той се занимава с това, е обработил почти всички снимки, които имаме. И мисля, че и през следващата година ще продължим да се занимаваме с това. Доктор Пенчева е песимист и по отношение на развитието на културния живот в града, поради факта, че проявите се провеждат онлайн и се нарушава естествената комуникация между участниците.